Остава хора, аз съм Явор и днес ви нося още едно видео, в което ще разкажа една история, която е от няколко години вече. Не е най-новата история, но нека да започваме. Когато бях малък, на около, ако не се лъжа, около 7 или 8 години, отидохме с баща ми на село. Моето село е доста далече от София, на 6 часа път, 400 км. И, нали, отиваме на село и отиваме един ден с аз, баща ми, дядо ми, чичо ми и на центъра на селото. И имаше още някои мои приятели там. И сме седнали на едно кафене, нали, баща ми, чичо ми и дядо ми са седнали на едно кафене. Аз нещо си говоря с там моите приятели. И понеже центъра има нещо от сорта на амфитеатър и така са нагоре стълбите с места отстрани до тях. И ти се качаш нагоре и най-отгоре има едно тото. И на това тото всеки път като отиваме на център на село се опитваме да видим дали ще си извадим късмета. Ама не ни се получава много често. Даже веднъж ще ни се е получавало. Освен този ден. Игра си нещо аз с моите приятели там. Тичаме, насвояме се, говориме си. И по едно време, нали, решавам да се върна да пия малко вода. И му казвам на тате, нали, пия вода, казвам на тате, може ли там колко бяха 2 лева? Ако ги знаете, уния като талончета за търкане, ги взимаш от тостото за тях. И му викам, тате, дай 2 лева, си взема едно такова талонче за търкане. И дава ми 2 лева. Отивам горе в тотото, взимам едно, то беше с зоди. И винаги си взимам моята зодия, която няма да кажа каква е. Ще кажа рак. Света е. И взимам си едно талонче и почвам да го търкам. Търкам и печеля 5 лева. Кеф се, нали. Връщам се, казвам на баща ми и отивам и му казвам, че ще си взема още няколко. Отивам, взимам си още едно, печеля 2 лева, връщам си парите, общо взето, пак си взимам едно и така нататък, и така нататък. И това го направих още няколко пъти. И доколкото помня, още около, ако съм го направил около 20 пъти и съм спечелил около 15 или 16 пъти от тях. И нали печеля. Та накрая, ако не се лъжа, нали, всеки път отивах до тото, връщах се, давах на тати парите, нали, и си оставах само 2 лева или 4 лева за мен, да може да купя още няколко талончета и той да пази останалите пари. И връщах се до тотото. И така последния път ми изчислят около 16 или 17 пъти такива 16 или 17 изтривания. И тогава спрях, защото вече ме омръзна само да тичам надолу нагоре по стълбите с моите приятели до тотото и обратно. И се върнах долу при баща ми, чичо ми и дядо ми. И чичо ми беше взел парите и ги беше преброил. И ме вика, я ти току-що ти така си събрал колко бе? Мисля, че е нещо от сорта на 80 или 90, 100 лева. И аз му викам, това какво? Това са много пари. И между време да си викам, аз съм дал около 60 лева, върнал съм си ги и съм даже на печалба. Много се кефи, защото в смисъл от такива талончета за търкане не очакваш нещо много чак толкова голямо да стане. Но в принцип напълно възможно е, понеже на един приятел му спечели 100 кинта от това директно още от първото талонче. След това и взех ги тия пари и се качи баща ми горе с мен до тотото. Нали, и пита касиерката, нали това момче си взима талончетата от фирно 20 минути вече. И тя вика, да, то спечели един куп пари. И баща ми просто почваме да се хилиме. Връщаме се долу. И нали, купуваме пак нещо за пиене. И така стоим още около един час, после се връщаме нагоре. Аз с приятелите ми оставам малко там да поиграем.
И главно е това за тази история. Общо взето ограбих тотото. Не, не знам какъв късмет извадих това да стане с мен, дето съм най-некъсметлийският човек на този свят. Буквално нямам абсолютно никакъв късмет в мен. Това да стане на мен си е доста хубаво. Както днеска, прибрах се, тръгнах да ползвам предишния клип и гледам на бюрото ми има 50 кинта. Майка ми я няма, баща ми тръгна с мен и знам, че не ги оставя. То брат ми никакъв шанс да ми остави пари. Баба ми, кой ми е оставил тия пари, не знам. Това е сигурно единственото, в смисъл най-странното нещо, да ми се е случило от тия няколко дена. Но това беше за тази история, хора. Ако ви е харесала, натиснете лайк бутона, абонирайте се. Не забравяйте да погледнете Crafter Dasi Gaming by Nat и ще се видим следващия път. Довиждане!